Миниатюрни бижута от дантела, съвременни големи и малки пана, техниката на совалковата дантела и различни декорации за великденски яйца показаха отработилница седянка в Етнографския музей в София. Това е проект на група жени, които са убедени, че добрите техники и модели от отминалите години трябва да се развиват, за да оцелеят и да останат живи. Повечето съвременни хора, които обичат да работят, правят бродерия или гоблени, а пък нашите дантели са много редки. Техниката, която правим, е забравена. В Копривщица, например, преди 120 години всички са правили кене, а сега няма нито един майстор, който да може да го работи. Затова жените учат младите как да усвоят основите на ръкоделията от миналото. Една позабравена техника е совалковата дантела, популярна като калоферска. В момента правя едно свързване, защото картинката тук върви с завой и за да може да се върже, го правя с една кука. В момента показвам техниката фриволите, дантелна техника, която представлява възли. Нанизване плътно един до друг на възълчета. Много стара също техника, която у нас е слабо позната, но все пак е позната. Използва се за направа на абсолютно всичко, което може да се направи от комци. Сред участниците в работилницата е и Сърджан Кръстевски, който е дизайнер. Преди 5 месеца той се включва в групата, пленен от нестандартните бродери. Понеже той е фин начин на изработка, самия дантелен изглед, защото това е истинска дантела, която за нас представлява едно истинско богатство. И много се впечатлих от това нещо, понеже съм дизайнер и искам това нещо да се прилага и върху дрехите, защото пак ще кажа, това е едно национално богатство, което не трябва да изчезне. Трябва да продължава да съществува, трябва да се осъвременява. За всички, които имат желание да се научат да изработват старинните бродери, демонстрации ще има до края на февруари в съботните дни в Етнографския музей.